всички, които гледат. Аз съм Макс БГ и сега ще видим какво има в това село. Тъкмо го изтеглих от Мукта Мастера. Както виждаме, има много селани. Сега ще пробваме. Видях, че можем да трейдваме отдавна. Така че нека да видим какво ще ни предложат. Ей ти, так му щях да трейдна в тебе. Сега щом си. О, здравей. Ко? О, 36. И гнила кожа за един емералд. И 9 голд. Не, благодаря. Умри. 16, 15. Благодаря за цветенцето. Виж го, това ми дава цветенце. Много добър. Ела тук, бе. Искам да трейдна с тебе. Трейд. Fire Aspect едно. Обаче ми трябва 12 емералд. Добре, нека да разгледаме тук. Ето, натам има. Дали има ковачници? Не знам дали е силен звука, той е по принцип на едно. Ще видим. Ще проверим за ковачници. Защото там дават айрон неща. В смисъл, там има хлоятни. Мисля, че я видях и там. Ето я, бе. В едно село няма как да няма. Ето бял цветенце. Си имаш цвет. Ето. Първи чест. Иха 1, 2, 3, 4 ябълки. Бутуши. Обсидиан. Това и това. Саплингите не ми трябва. Отиваме към другото село. Да видим тук къде е ковачницата. Къде не съм сигурен. Все едно, нека помня. Да видим. Ето я, видях. Принципно аз мога тук да почна да правя някакво оцеляване. Двуши областта обсидиан ще направя портал, ще направя палка. Хубаво голд имам. Айрон имам едно и тук. Често. Тук това. Колко обсидиан ни трябваше за... за такова, за енд портал? Пишете в коментарите. Тъй, за този клип исках само да ви покажа какво какво ще е оцеляването. Не съм сигурен дали Брани БГ иска да участва в това. Ще го попитам и ще разберем. Дай да пробвам да мина тия трите само с един скок. Добре, довиждане до следващия път.